най-ляскавото и светско събитие в България. Мис България 2022 година! Не казвай. На второ място! Да кажем и ви. Не. Последния път не ми се получи. Първата подкласничка в конкурса Мис България 2022 година е Никола Иванова Шубен! Мис България 2022 година е град София! Мис София! При мен вече е Александра Кръстева, Мис България 2022. Здравей, честито за победата, изглежда страхотно. Как се чувстваш?